Усещането за хората, които се занимават с бизнес, е, че те са смели, те знаят какво искат, те имат представа за продукти и услугата си. Но ето виждате, дамите 98% желаят да се обучават и специално искам да кажа, проявяват интерес към онлайн обучение. А това какво ще рече? Това ще рече, че ако видите малко по-нататък данните, това е много, първо много ясно искане, защото когато ти се обучаваш онлайн, ти се обучаваш на конкретни и прагматични неща. А второ е много, много ясно искане за възможност да го правиш навсякъде и по всяко време, което онлайна позволява. И трето, извинете, това е самообучение. 86% от запитаните, пак да кажа, дами, които имат и такива, които възнамеряват да правят свой собствен бизнес, смятат за чудесна идея да има уеб-базирана платформа. Над половината от случаите, основната тема, която те искат да получат информация, това е менеджмент и също така финансови инструменти. Още мъничко, достъп до всякакво устройство. Това е тенденция за всичко, което тече днес в сферата на онлайна. Имаме, за съжаление, английска думичка Agile. Всичко, което правим, трябва да става на всякакви устройства, включително на мобилен телефон. Нашите обучителни форми, които дамите толкова много искат и искат и разглеждат на тях като на прагматична възможност за себеразвитие, а не на нещо, което седи в страни и отгоре и се имитира, трябва да бъдат изключително дигитално напреднали, лесни, модерни, за да могат да работят. От своя зародиш Smart Lady беше замислена като една цялостна концепция, която като цяло да може да подпомогне и да подкрепи жените в бизнеса. Било то млади, било не толкова млади, тези, които искат да направят бизнес или пък вече имат свои и искат да го развиват. Така че тя обединява в себе си две основни неща, аз не веднъж съм го казвала. Първият голям елемент е всъщност финансовата полза от тази програма, финансовите продукти, възможности, които тя предлага, за да направи финансирането и въобще достъпа до финансиране по-лесен. Самото финансиране е по-достъпно, тук нарочно избирам думата достъп и достъпно. Много са гъвкави условията в програмата, има много различни продукти, които да отговорят, Марчела спомена, и в началото да отговорят на нейните специфични нужди и социална роля, а не просто ни кредити. Имаме над 370 клиентки, тук ще използвам нарочно тази дума, дами, които са се възползвали от тази програма, 48 милиона лева одобрено финансиране, надали има нещо друго, с което това да се сравни, не само на българския пазар. Това е едната страна на въпроса. Другата страна на Smart Lady, по-скоро социалната емисия, е в това тя да може да създаде възможности на тези жени да комуникират с една с друга, да намират примера, да намират идеите, да намират подкрепата, обученията, да надграждат две думи уменията си. Уеб-базираната платформа на Smart Lady е всъщност нашето дигитално общество. Нашата дигитална общност, където те през мобилен телефон или пред компютъра ще могат да намират актуална информация, да проследяват дистанционно обученията, да намират контакти, да се свързат с други дами. И изобщо аз бих го нарекла това нашата социална бизнес мрежа Smart Lady. В света на стартапите жените са малко, много малко. И менторите жени, между другото, хит не са много, поне от личния си опит, аз съм ментор от 2012 година. Моля? Не са много за сега, да. Което говори, че жените, особено в иновативния и технологичния свят, са малко извън предприемаческата екосистема. За всеки основател на нов бизнес, за всеки човек, който изобщо има такава идея, е много, много, много полезно да влезе в... Много се използва думата, но за съжаление аз не намирам по-добра, да влезе в тази предприемаческа общност и тази екосистема, защото тя води със себе си инвеститори, контакти, капитал, пазари, клиенти, партньори. Човека, който е ментор, трябва наистина да е много качествен. И другия въпрос е, че двете страни трябва да се намерят. Менторството, за разлика от менторството по време на студентските години в бизнеса, е съвсем различно нещо. Страните трябва, то не е сковано в рамки и не може да бъде сковано в рамки. Това е въпрос на намиране на двете страни, на ментора и съответно стартиращия бизнес, за който този ментор е подходящ. И това не е лесно.
И тук сега сигурно ще ме питате как да се намерят тези страни ми в тази предприемаческа екосистема и също така в рамките на програмата Smart Lady. Миналия месец стартира полуника на клуб Smart Lady, който беше в една изключително уютна и приятна атмосфера. В компанията на изключителни дами бяхме около 15, аз имах честа да присъствам, Надя също. Целта на клуб Smart Lady е да прави месечни срещи наистина в една много неформална обстановка, в ограничен брой хора, защото искаме да надскочим чисто традиционните форми на огромните форуми, които конференции и така нататък, просто да направим едно място, където и общност, където да има възможност за качествено опознаване и качествено общуване с толкова време, колкото е необходимо. Това ще се случва и за напред, около 15-20 дами, наши клиенти, изявени, утвърдени лица от бизнеса, много известни личности. От стартирането на програмата до момента сме предоставили финансиране под формата на оборотни инвестиционни кредити на над 350 дами вече, като размера на общото финансиране надхвърля 45 милиона лева. Разбира се, тези, които кандидатстваха по програмата, са доста повече. Минимум двойно по-голям беше броя на кандидатите. Както ви споделихме и миналата година при старта на програмата, освен традиционните финансови продукти, ние сме включили в програмата и много допълнителни бонуси за дамите в бизнеса, като, например, дамите, които се възползваха от застраховка спокойствие FiHealth и здравна застраховка FiHealth, са над 80% от кредитополучателите по програмата. Интересно е да споделя за тези два вида застраховки, че те са абсолютно безплатни за кредитополучателите по програмата, а от една страна осигуряват спокойствие и увереност при обслужване на кредитната експозиция, а от друга страна така създават условия за превантивна и навременна грижа за здравето на дамите в бизнеса. По програмата Smart Lady FiBank не само предоставя финансов ресурс в бизнес начинанията на нашите леди клиенти, а в същото време ние им създаваме увереност и спокойствие. В уеб-базираните платформи има една секция новини. Добре, обаче, когато тествахме възприятието на секция новини, защото реално в секция новини има най-малко кликаемост и най-малко посещаемост, що се отнася за сайтове, които са неновинарски. Ето, колегите тук могат да го потвърдят. Ако окей, сме сайт, който продуцира новини, да, кликаемостта в секция новини е най-висока. Но когато сайтът е корпоративен или е подчинен на някаква определена цел, секция новини е най-слабо посещаемото място. Какво се случи? Ние решихме да анализираме защо така, защото все пак се качват интересни неща в секция новини. Всичко минало, всичко предстоящо и т.н. И се оказа, че дамите просто не харесват думата новини. Те я свързват с нещо, което е новинарска емисия. Нали? Беше интересно, ще я да разбера. Да, нещо такова. Започнахме да търсим варианти попитахме дамите, добре, как искате да се казвам, или ми може би нещо по-фенси, може би нещо по-близко до стилистиката на лайфстайла.